Показвам ви как да прекарате перфектния ден в Прага. Почваме деня от Прашна брана и навлизаме в Стария град при астрономическия часовник, датиращ още от 1410 година и готическата църква Дева Мария пред Тин. По това време вече сте се огладнели и е време за хапване. Ще минете покрай малък базар и се насочвате към Клементиниума. Важно, купете си билети поне 2-3 седмици преди пътуването ви. Ние не успяхме да влезем и продължихме към Карловия мост. Разположен над река Вълтава, той е свързващото звено между Пражкия замък и Стария град. Още през барока мостът е украсен с множество скулптури. Тук по стара пражка традиция докосваме кучето за късмет и за да се върнем някой ден отново в Прага. След около още 10-15 на минутки ходене напред ще достигнете и до Пражката крепост. От мен запомнете едно: в Прага няма смисъл да давате пари и да се качвате на коли за панорамни гледки, защото красиви гледки над Прага може да видите на много места безплатно. Това е гледката от Пражкия дворец. Все пак, ако решите да похарчите някой лев за музей или коли, всички цени за забележителности може да откриете в описанието на това видео. Тук ще откриете няколко дворци, катедралата Свети Вит и Златната уличка. Пражкия замък също е известен с това, че държи и рекорд на Гинес за най-големия древен замък в света. Отново виждате невероятна панорамна гледка, която се открива от него, а вече след толкова ходене със сигурност сте огладнели отново. Задължително трябва да пробвате тръделник, познато е на нас като козуначено коминче, доста е сладко, а за вечеря седнете в някой местен ресторант, хъпнете гулаш или каквото ви е кеф и задължително пробвайте чешката бира. Хора, божествена е, а аз съм човек, който дори не обича особено много бира, но тази беше уникална. Вечерта може да се разходите до въртящата се глава на Франц Кафка и да приключите в Левелс. Това е най-големият център за аркадни игри в Централна Европа. Има всичко, за което се сетите. И така приключва перфектният ви първи ден в Прага. Последвай ме, за да видиш какво да правиш и за ден 2.